Преди просветление цепи дърва, носи вода. След просветление цепи дърва, носи вода. Това изречение толкова много слоеве разкрих в себе си, чрез него, че просто нямам думи. Попаднах на един канал преди време, Чад Зубер в YouTube, който човек започва от нещото примитивно в дивата природа и показва как се справя с всяка една цел, която си постави. Замислих се за движението в момента, как доста хора, включително мои познати приятели, отиват в гората, на село или където и да било, излизат от града. И се замислих какъв е мотивът на това нещо. Защото аз лично резонирам до някаква степен с това и не съм далеч от идеята. Но се замислих, гледайки Чад Зубер, едно видео попадна, в което прави брашно от жълъди. Колко време му отнема жълът по жълът да обработи цялото нещо, за да имам брашно накрая. Чак аз докато го гледах, исках да пропускам кадрите напред, за да видя какво всъщност става след това. И се замислих колко много време е това, колко много усилия и колко много наистина енергия и фокус е необходимо, за да направиш просто едно брашно, което можеш да го направиш на машина, си го купиш от магазина готово. И тук идва следния момент, в който разгърнах картинката още повече, следвайки тези две неща. Само да си го направиш и с машина да го направиш. Има момент, който ти изживяваш това, което правиш. И самото изживяване те отваря те повече към мига, когато фокусът ти е в самото нещо, в себе си, в процеса. А когато искаш просто брашно, фокусът ти е в резултата и в това как по-бързо да го направиш. И това е пътя на цивилизацията, по-бързо да го направиш, а пътят към себе си е сам да го направиш. Защото ти правиш брашно, но не става дума за брашното. Става дума за пътя ти до там. И ако го сложим на някакъв таймлайн, всичкото го разгърнем от до, човек прави брашно и това му отнема, да кажем, 3 часа да направи един пакет брашно, който ще го изведе за ден, 2, 3. И същото нещо го правиш по цивилизован метод и го имаш, да кажем, един кашон с брашно за един ден, направен от няколко машини, даже по-малко от ден. Фокусът е в продукцията. Фокусът не е в вътрешното търсене. И как цивилизацията дава ни повече резултати, но нямаме фокус в себе си и се чувстваме, че имаме нужда от още и още и още и още, като вътрешно се чувстваме все по-празни. А когато фокусът е в процеса, ти имаш малко продукт, но си открил толкова много от себе си, че не ти е нужно много, за да се чувстваш добре. Да, но медицина, да, но къщи, да, но какво правим с стремежите си, да, но какво правим с развитието си като човечество. И тук идва въпроса какво означава думата развитие. Защото развитие е свързваме с бизнес, личностно развитие, спорт, изкуство, събития, обучения и така нататък. И всичко това защо? За да се мултиплицираме. Защото учим трикове. Учим трикове как да развиваме бизнес. Учим навсякъде пълно с мастер-класове, с образователни заведения, с всякакви неща. Това няма... Добре, няма нищо лошо в това. Нека да го има. Но да видим фокуса къде е. Фокуса е в това просто го направиш. Защото ти тръгваш, да кажем, искаш да си дизайнер. Оставяш с това намерение и кажеш сега какво. Сега трябва да отида при някой, който знае, за да ми даде всичките неща, които той знае, за да мога да ги приложа аз. И става мултиплициране.
Ти не си автентичен по този начин. Фокусът ти е в резултата, на ти е фокусът в процеса. А ако започнеш от себе си, да, много по-бавно ще стане това, но ще опознаеш себе си повече чрез намерението ти към самия път до там, а не просто да скочиш от точка Б. И същия процес е както при брашното с жиловите, така и с да станеш дизайнер. И се замислих колко празнота има в това нещо, просто да искам резултатите на готово. Просто да ги абсорбирам. Просто тласват една книга от знания и ти просто ги гълташ целите и не ги изживяваш. Ти просто знаеш триковете. Не знаеш как човек е стигнал там, който е написал тази книга. И всъщност това наистина поражда една празнина в нас, защото ние разполагаме с резултата, но нямаме пълнежа. Имаме някаква готова вече картинка, но просто ни я поставят пред нас. Да, необходимо е да го прочетеш, необходимо е да го асимилираш, да го усвоиш, но не си го изживял в най-наситената му форма. И се замислих как наистина чрез точно от момента, в който видях, че Чад Зубър прави това брашно от Джелади и поисках да скипна напред във видеото. И викам, чак аз като скипвам се едно, искам готовия резултат. И се замислих как аз го гледам на видео, но всъщност той изживява целият процес. И на къде вървим с това нещо? На къде вървим? Замислих се колко от нас фокусираме се в работа. Необходимо ни е кафе, необходимо са ни лекарства, необходими са ни развлечения, необходимо ни е нещо, което да ни поддържа баланс, защото ние го нямаме. Защото работа. Работата са трикове. Работата са мултиплициране на следвайки някой. Венера яде гранули в момента, може да чувате. И Венера е котката ми. И се замислих какъв е смисъл наистина на цялото това нещо, ако не сме в себе си, ми просто имаме наготово неща. И точно заради това са ни нужни лекарства, точно за това са ни нужни развлечения, точно за това са ни нужни... Те са бягства, филми, разходки, забавления, спорт и така нататък. Ние тия неща не ги правим заради самите тях, правим ги за да избягаме от себе си, защото имаме нужда от почивка със себе си. Нека всеки от вас да си признае колко може сам да стои със себе си без да прави нищо. Колко време си позволяваш ти това? Колко време си позволяваш бе да кажеш, трябва да се обадя някой, трябва да гледам някой филм, трябва да слуша музика, трябва да изляза на кино, да изляза с приятели, да се съберем компания, си говорим, да пием по биричка, да съберем на маса с нашите, да се обадя на някой да чуя, да карам колело, нещо да се занимаваш, защото не можеш да стоиш в покоя. Колко от вас го има това? Това е защото не се наслаждаваме на процеса, който ни пълни душата. Ако се наслаждаваме на процеса от това, което вършим, няма да имаме тази необходимост да сме непременно някъде с някой правейки нещо. Колко, дори в това видео, колко от вас ще го изгледат без да скипнат напред или да я пуснат на двойна скорост, защото искат да чуят повече, по-бързо цялото нещо. И искам да кажа, че с цялото това видео че когато фокусът ни е в резултата, ние пропускаме целият процес. Дори да минем през него, когато фокусът ни е в резултата. Има една приказка: It's not about the destination, it's the journey. Не става дума за крайната цел, става дума за приключението към нея. Защото накрая ние си представяме къде ще стигнем, но не можем точно да предвидим едно към едно къде ще стигнем. И затова, чрез настоящото си, ние минаваме през приключението момент по момент.
И е необходимо фокусът ни да е в това нещо. За да имаме това изживяване, тази пълнота в себе си, това присъствие в нещата. И да, това иска да кажа. Наистина, колко стремежи ние в радостта от просто това, което е в момента. Ехарт Толе казва, че психологическото време е най-голямата илюзия в нас, защото ние си мислим, че знаем бъдещето. Толкова умело сме заблудени, че си мислим, че знаем бъдещето, че ние си вярваме и пропускаме целият процес. И затова не сме адекватни в много от пътите. Онова алфа състояние, за което ви говорих в видеото за сънищата. Алфа състоянието е това състояние, което ти казва: тук знам какво ще стане, карам там и като стане нещо интересно, тогава ще бъде по-присъствен. Това го правим докато ходим до магазина, докато караме до работа, докато развеждаме кучето, докато готвим. Нещо досадно, което не искаме да сме напълно адекватни с него. Може да си говорим през това време с някой друг, да слушаме музика, да по някакъв начин да се отвличаме от самия момент, защото той е досаден, той е скучен, вече сме го правили. И като се разхождате из града, ако сте минали през едно място, обичайния ви път през града или през където и да минавате, колко често се оглеждате наоколо да разберете какво има, да разгледате дървета, плочки, огради, прозорци, някакви елементи по сгради или пък по пътя, тревички, животинки, коли, дизайни, ъгълчета, някакви детайли, които да ви направят впечатление точно заради самите тях, нещото са там от много време. Колко от вас изпускат този момент и не му обръщат внимание, защото вече са били там, вече знаят този квартал, вече знаят това място, вече съм бил тук, знам го това нещо. Колко често сте в този момент да сте в съзнанието на знам го това. Когато подсъзнателно това нещо се случи, вие влизате в пасивен режим и не се наслаждавате на настоящето. Вие просто искате да стигнете до вас, да стигнете до магазина, да стигнете до работа, да стигнете до колата, да стигнете до където и да било. Пропускайте това нещо, като вече сте били там на брой пъти. Вече сте били, знаете го това, познато ви е. Вече няма нужда от моето присъствие в този момент. И тук идва големия момент, че да, имаме нужда да сме във всеки момент. Не е задължително, но имаме нужда, защото ние не познаваме себе си в тия моменти. Скуката идва оттам. Също скуката е полезно нещо. Това, което е срещу нас, е, че ние сме изградили съпротива срещу скуката. Ние сме в опозиция на скуката. Когато има скука, ние не си я позволяваме скуката. Скуката е онова чувство, в което съзнанието търси нещо ново, с което да се забавлява, защото вече сте му казали, знам го това. И когато сте му казали, знам го това, съзнанието не се фокусира там и търси нещо различно. И в този момент или се обаждаме на приятели, или скролваме в телефоните си, или слушаме музика, нещо, което да ни развлече, да ни забавлява, докато скучаем. Защото скуката не ни понася. А скуката може да се окаже, че е най-важното, ценно време с нас, себе си, защото това са прозорци от време, което ние сме със себе си, обаче толкова много сме се отчуждили със самите нас, че ние не можем да стоим със себе си. Необходимо ни е с нещо да се занимаваме. И да седим със себе си, не говоря да правим нещо със себе си, защото правим със себе си, слушаме музика, със себе си четем книга, със себе си готвим. Не е това. Да стоиш със себе си без да правиш абсолютно нищо. Това е даже медитацията, която е необходима за нашето вътрешно приемане, за нашата вътрешна хармония, за нашия вътрешен мир. Това е смисъл на медитацията. Да останеш със себе си в настоящето. Дори да си мислиш за спомени, да си припомнеш някакви неща или да си мечтаеш за бъдещето, пак не е време с теб. Време с теб е да кажеш, тук съм, сега съм, ще слушам дишането си, ще усещам тялото си, ще се гледам в огледалото и ще уважавам това, което виждам. Това е време с самият мен, с който и да било от вас, с него си. И това го нямаме, това го изпускаме.
защото се стремим в крайния резултат на нещата. Фокусът ни е да видим нещо готово. Фокусът ни не е да направим нещо до там, да го изживеем, да му се насладим, да подхраним себе си. Фокусът ни е да имаме нещо, защото Пешо го има същото и някой друг го има. Някой ни е дал пример. Гошо, Пешо, Сашо или каквото и да е име. Някой друг има нещо и ние искаме да го имаме същото, точно като неговото. И живеем по един аналог. Това не го казвам за да иронизирам темата, това го казвам за да провокирам внимание, да провокирам осъзнатост, защото аз самия съм в тия процеси доста. Самия наблюдавам себе си в много моменти, си задавам въпроси защо това се случва. Но всъщност тук идва един момент, че понеже доста хора и майка ми всъщност казва не го мисли и аз замислям се, наблюдавам се по-скоро. Аз не ги мисля нещата. Аз ги изследвам и наблюдавам себе си всъщност. Не го мисля с ума си и наблюдавам адекватно, без да го мисля. Аз откривам какво... Не измислям какво мисля или как се чувствам, защото ако мислим, ние не можем да измислим. Наблюдаваме. И това искам да кажа, наблюдавам себе си, докато ги правя тия неща и оттам изваждам необходимите отговори за състоянието, в които минавам. И така, благодаря ви за това от древно време, че гледахте това видео. Това иска да кажа и с какво да завърша? Да завърша с това, че избираме два пътя в живота си. Единият път е искаме да разберем повече трикове, как да имаме пари, как да имаме това, което жадуваме за него и да се запознаем с бързата форма на случване. Как да го имаме готово, как да го имаме възможно най-скоро. Това е горещо заглавие. Как да имаш най-скоро, как да го имаш за 2 дена това нещо. И го имаш на готово и не можеш да се насладиш. Другия път е как да опознаеш себе си чрез бавния процес на нещата. Бавен, даже етикет, то не е бавен, той е такъв какъвто е. Просто сравняваме двете неща. Двата въпроса са, искаш да имаш трикове за как да си по-добър в живота или искаш да се опознаеш себе си, да разбереш кой си. Насърчавам всеки от вас да помисли за това нещо, за този момент, защото в момента сме в най-големия пик на технологии, развитие, лекарства, фирене неща, разкрития и решения за живота и всъщност сме най-много болести, войни, антидепресанти, цигари, алкохол и така нататък. И не звучи ли парадоксално, защото ние се целим в това да имаме неща, но не се целим в себе си да опознаваме съществото си. Това иска да кажа. Бъдете повече присъствани в себе си. Защото настоящото е всичко, с което разполагаме. Останалото е психологично време и илюзия.